Здравейте, играчи! Ето ни отново. Днес играеме реванш. Играеме пак. Са за колко пари ще играем? 50 лева пак. Имаш ли 50 лева или ще имаш да ми даш? Ще имам да ти дам. Ти нямаш пари ли, бедушко? Ама аз пак ще ги взема, дори да няма. Хайде, гледай тук. Оп, оп, айде, айде за 100 лева. Айде за 100 лева. Айде за 100. Ама ти ги нямаш? Къде ще ми ги извадиш? В нас. Във вас. Ако ме извадиш? Само ако ме излъжиш. Аз ще само ако ме излъжиш. На 50 лева, на 50. На 100. Айде, 50, 50. 100. Ти ги нямаш и ме излъжиш? 50. 100. 50. 100. 50. Айде за 50. Айде за 50. Оставаме ги тия 100 лева. Оня ще има да ми дава 50 лева, ако... ако го бия, защото аз ще го бия. Да, да. Как ми е лепът ми би? Манчестър Юнайтед и Ювентус. Моя море е по-слаб, бе, тапанар. Да, аз и те карам да си... Моя море е по-слаб, разбираш ли? Вратарят ти е по-добър, всички трудно ти е по-добър. Какво ми е по-добър? Къде ми е Роналдо? Имам ли Роналдо? Имам ли ги Дибала? Имам ли? Какво имам аз? Айде, пускай! 4-2, нали мирам? Не те интересува, бе. 4-3-1-2. Не те интересува, бе. Къде си паричките, приятел? Аз ми ще дори няма да ти дам пари. Аз ще виж, че ти взем. Как ще ми вземеш ти парите, бе? Лоло. Чакай, чакай да си видим. Искам да си разгледаме като официален мач, де. Играваме финал на Шампионска лига. Хората не могат да видят двата състава, не могат да видят нищо. Отначало влизам. Виж коя хубава камера, какво се случва, ти даваш зор да даде напред да дава. Къде даваш, какво даваш? Ето, виж ги футболисти, едно друго да си видим малко. Как си ги какво става въпрос? Ти не можеш да ме биеш, бе, брат. Мия на път не би. Бойка се очарва. Да, ти колко мач си направил тогава? Аз ще кажа колко съм направил, ти ми кажи колко си направил. Ти си направил 100, аз съм направил един-два мача съм направил. На PlayStation и на PlayStation ми е 600. Аз съм направил един-два мача за една сенци и пак и пак батко не си играе. Тук ми е 600 пъти по-бързо и ми е по-трудно. А, искам да кажа и на хората защо не снимам. Права ремонт. В момента е малко по-тъмно, техниката ми е там, правим ремонт, стената изглаждаме, таковаме, шпаковаме и така нататък. Защо не видяхме двата стартови състава? Начало на срещата между Манчестър Юнайтед и Ювентус. Сега ще се върти, най-вероятно тук ще се опитва да центрира, но никаква дуспа, братле! Никаква дуспа, не съм... Даже не съм го допуснал! Какво завърте ти, бе? Искам повторение. Сай това да гледай да смееш. Глед, глед! Ай! Ай, виж! Какво? Е, избута го! Е, топката първо ли тебе, братле? Това не е мето. Това е абсолютна нагласена гавра. Гавра с мен. Чакай, бе, нямам бием с това. Ай, ес! Ес! Пропусна Кристиано Роналдо в петата минута! Ако ти завърти топака и завъртех за това, не е да бъде! Айде! Аз съм дълно просто същество. Майко! Сайде, спечелиш ли ето? Давай! Навлизаме, навлизаме мощно! Навлизаш ти и си тръгваш. Тръгваш утре. Айде, ето го, ето го, ето го! Защо така избяга, бе? Защо така избяга, бе? Ебати, тъпите. Антонио Валенсия ще спре. И Антони Масиал сам срещу вратаря! Ето го, гола 1-0 в 25-та минута! Манчестър Юнайтед побежда. Но така се случи в миналия матч, затова не трябва много да избързваме. Миналия матч разметвалах пари и накрая паднах. Най-вероятно тук ще има финт. Познатата картинка, Давид Дахе е там. Ти си бей! Ти си, това си, само това си правиш. Ти си отсекан, аз си вкарвам гола. Както искаш. Айде, момче! Айде, момче! Извеждай го, извеждай го! Извеждай го и я прави! Извеждай го и я прави! Дай доспата, дай доспата! Дай доспата веднага, бе! Хайде, бе! Айде, ще спукам, бе! Та стрелка, батко, всеки път се опитвам да я махнем и не става. Хората ми казаха как, ама аз не можах сега да я махна. Тук обаче става страшно. Чиста засада, чиста засада. Не пипай. Не пипай, чиста. Опа, опа. Грешка. Добре, бе, момчета, бе. Добре, бе. Нека си бие. Той си може. Той си може това работа. Си би отсека. Опа, опа. Сега става страшно. Сега ще разбере за какво става въпрос. Сега ще разбере за какво му говоря. Сега ще разбере за какво му говоря. Пропуск. Пропуск на нашите. Лелей. Не бе, батко, дай на близкия, казвам ти на матиша да дадеш, бе, бате, къде я даваш там? Айде, мъж, защо ми я дадохте неточна, бе, хора, бе? Въобще не исках там да даде това, бе, защо така обърка, бе? Ей, мамка му, ей. Пускай, бе, пускай. Гаден, си след малко ще разбием джойстика в главата. Това са твоите, бе. Дрея ми, главата е твоята. Главата е твоята, ще бъдеш чупен. Аре, ставай, мато, иди.
Само го извежи, само го извежи и я вкарвай, само го вкарвай, бе! Варели за нашите 78-ма минута! Поп, оба го порязва за втори път. Ето това е, ето това е. Махай се от тука, бе. Ти си го гледа гол, бе. Махай се, бе. Мизерник. Ето го паса. Какъв дискретен пас на Ромео Лукако. Направо ги приспаса с това лекочко докосване, но много, с много финес. Чисти, момче. Чисти, бе. Чисти направо я прави, бе. Чисти направо го съсипвай, бе. Айде, бе. Айде, извеждай го, бе. Айде сега вкарвай му за 3 на 1, бе! Вкарвай му за 3 на 1 и го съсипвай от бой, бе! Браво, бе, момче! Ето това е! Боже! Ето това е! Да не забравиш 50 лева, приятел! А то успеше Ромео Лукако ми надбега всички! Ето това е! Айде! Гледай само паса! Какво подаване там, Ромео Лукако! Страхотен пас! И страхотен клиничен завършен коста на Тони Марсиал! Втори гол за Марсиал! Айде! Хопа! Хоп! Хоп! Става само хоп, хоп, не ми хоп, кричиш, че схопаме ги. Фау! Ей, бас фау. Майката, човек! Дай му картон! Айде! Какво чакай, какво чакай? Гледай, пак ми смениш имената формация! Ме не ми интересува да научи се на играта. Майката и тъпата игра. Кажете му как да си гласи формацията. Аз си я гласа, пускам си я пак, гледай. Дай си ми паричките, приятел! Бас тъпата игра, човек, гледай. Аз си играем с формациите, просто педера, що ме бие. Аре, давай по-бързо, че ти ме играеш чисто. Няма да обиждаш, бе. До куп мръсам. Е, сега ще ме пръскам с вода. Пръскай ще да отива. Какво отива? Пръскай ще да отива. Това ще обеш тук в ефир. Пускай ме. Ало! Той ще захапа. Махи се от тука, не можеш да губиш. Марцал такъв. Абе, как да губа, като си игра с такъщата формация? Манчестър да те побеждава, Ювентус. Айде! И тук ме залага сега, смешник ще да си го направя това. Абе, то цялата игра ми е залагана, то цялата игра ми е пребана от тази игра. Победа и пак победа, ние пеем само за победа. Победа и пак победа, ние пеем само за победа. Победа и пак победа, ние пеем само за победа. Победа и пак победа, ние пеем само за победа. Айде нашите, ето го бе, ето го бе, ето го бе, ето че може бе. Ето че може да го биеме тоя, бе. Се мисли за много силен. Той ме би 3 на 2, аз го бих 3 на 1. Айде, приятел, бе. Айде, отивай да си ми даваш парите, защото си ги чакам 50 лева. Айде, айде, парите са тука. Айде, чао.